Валентин Панайотов. Ти благодаря от сърце, че направи празника на общината и на град Борово толкова специален. Заповядай. Благодаря и аз още един път. Честит празник, приятели. Вече съм. И така, не съм гост тук. Искам да ви кажа да бъдете щастливи, да бъдете усмихнати и най-вече здрави. Заповядай. Сърце. И ние ти благодарим. А сега нашата празнична заря.